място без видими груби грешки. Ето е примата на украинската школа. Наистина изключителна гимнастичка. Страхотна харизма. Още с първото си появяване тя заяви своето царствено, ако мога така да се изразя, стъпване на килима. Изключително качествена. Също така притежава всички необходими качества за художествената гимнастика в изобилие, дори мога да кажа. Тя е от гимнастичките, които не можеш да забравиш. Излиза, изиграва своето съчетание и запомниш. Ирина Дерюгина е до Влада Николченко. Нека да видим в каква форма се намира. Това пируета изпълни, тя по принцип може да направи доста повече. Прецизна, да, като успях да завържи своето съчетание. Струва ми се малко по-бавна. Понатежала е. Може би това, че не се е състезавала, все пак оказва влияние, тъй като наистина Влада не я видяхме на нито една световна купа. Нито в София, нито в Ташкент, нито в Баку, нито в Песаро. Да, така че... Рискува ли Дерюгина с нейното участие тук до някаква степен, тъй като Юнопренко и Погранична също са в отлична форма. Влада, както ви казах преди малко. Сега ще видим и оценката на Влада. Мисля, че абсолютно заслужена оценка. След Юнопренко, нейната съотборничка.